Газпром спря напълно доставките на газ за българската компания Булгаргаз заради неплащане в рубли на време. Това се казва съобщение на руския холдинг. Как ще се отрази това на бизнеса? Ще ни каже сега Щерьо Ножаров, икономически съветник на Българската стопанска камара. Добро утро! Здравейте! Кои бизнеси сега наистина са пряко зависими от липсата на газ? На първо място трябва да кажем, че част от бизнесите използват газта като основна суровина, друга част в други икономически сектори и типови производства, то зависи от конкретната технология, се използва газта като източник на енергия за съпътстващи производствени процеси. Например, отопление на помещения, на производствени мощности. В първия случай, там където се използва тя като основна суровина, най-вече при леене на метали, може да се каже, т.е. машиностроени също, подгряването на пещите не може да спре и това е съществен проблем. В другите бизнеси, в които тя е съпътстваща суровина, там вече може да бъде заменена с пропан-бутан, с дизел в някои случаи, амоняк, както при торовите заводи. Разбира се, това е въпрос и на избрана технология наистина, защото някои технологии дават възможност това да стане веднага, други изискват време. Все пак очакванията на бизнеса са този процес да ни продължи надълго. От друга страна, вероятно, наистина имаме възможност за гарантиране на сигурност на доставките на газ, но по-скоро на друга цена. Така че очакванията на бизнес са подаването на газ да ни прекъсне или поне не веднага. Различните варианти, които съществуват, водят на там. По-скоро ще се увеличи цената. Другия проблем е, че алтернативните горива напоследък също бележат силен ръст. Тоест при всички случаи, според мен, ние няма да говорим за спиране на производствени процеси, а за промяна на производствените разходи, което бизнеса, част от бизнеса поне не го изчислил. Разбира се, част от бизнеса е подготвена към това, особено чувствителните бизнеси, тъй като това не се случва за първи път. 2009-2014 Газпром се показа като нелоялен партньор или партньор, който следи други интереси всеки случай и при който би следвало да се очакват проблеми с гарантиране на сигурността на доставките. Така че като някои от торовите заводи и други са подготвени предвид историята, която е натрупана. Господин Ножаров, какво ни казвате сега? Като цяло бизнесът е подготвен за това, което го очаква след спирането на доставките на руския газ? Това, което казваме, че бизнесът не очаква спиране на доставките, по-скоро оскъпяване на доставките, и при който е да от вариантите, т.е. дори с замяна на алтернативно гориво, там където технологията има такава възможност, също стъкларската промишленост, химическата. И преструктуриране на разходите. И преструктуриране на разходите. Големия проблем е, че това оскъпяване всъщност е чувствително за бизнеса, защото идва в един такъв контекст, в който говорим за второ дигане на минималната заплата в същата календарна година, прекъсване на доставките и увеличаване на цените на основни други суровини. Т.е. не говорим само за горивата, говорим за метали, химически суровини, в някои случаи зърно, олио и така нататък, според спецификата на производството. Хлебозаводите, както разбрахме, също са силно зависими от газ. Строителството дори и без да е зависимо от газ е свързано частично с този проблем, тъй като проблемите в газта водят до оскъпяване на арматурата за строителството и така нататък. Там се натрупват също много процеси. Така че част от бизнесите, които не използват пряко газ, ще бъдат косвено засегнати от оскъпяването на газта. И това ще доведе до допълнителна инфлация, която и без това не е малка. Т.е. очакванията са между 11 и 12% средногодишна инфлация. Този процес обаче зависи колко дълго ще продължи. Т.е. с оскъпяването на газта. Очакванията на бизнеса са също да не продължи чак толкова дълго. Трябва да кажем, че едно голямо перо за Русия са приходите от продажба на газ за Европа. И по-скоро това лично аз го възприемам от експертна гледна точка
като някакъв процес на натиск в период на поредно сключване на евентуално или обсъждане на удължаване на договор с Газпром. И другото, което е важно и трябва да се подчертае, е, че очакванията на европейските държави, или поне част от тях, тъй като се получиха две категории държави, такива, които искат да продължат доставките на газ и евентуално да имат плащане с рубли, и такива, които всъщност са против това, са да тръгнат едни разговори за обмитяване на доставките на руска енергия за Европа, което ще удари много силно руския бюджет. И смятам, че те скоро ще си променят политиката. Господин Жаров, в каква степен обаче ние можем да намалим зависимостта си от руския газ? В един период, който е около 5 годишен, аз смятам, че България може да намали с 2/3 зависимостта си от руски газ. Тук включвам и проектите, изпълнение на проекти по плана за възстановяване и устойчивост. Те не са свързани пряко с това, но свързани с увеличаване на участието на зелена енергия в енергийния микс, увеличаване на енергийната ефективност и подобряване на някои индустриални производствени процеси, също и подобряване на част от енергийната консумация. Така че в един 5-годишен период лично аз смятам, че ще потребяваме 1/3 от сегашното количество. Отделно диверсификацията на източниците ще доведе до намаляване на цената на ползване на руски газ. Тоест, пример е Гърция. Там има много добра диверсификация на източниците. Може да се ползва втечнен газ, имаме и всякакви други варианти, при което цената е съвсем различна. Така че чувствителният период за България в момента, смятам, че той ще бъде преодолян обаче. Можем ли без Газпром това действие срещу държавата ли, срещу държавния доставчик, алтернативни доставчици на газ можем ли да имаме и по този начин всъщност да се адаптираме към новата реалност? Предполагам, че това е внушението на това действие от руска страна, тъй като спирането на газта не е за България, то е за държавния доставчик на газ, който разбира се е основен в момента. И внушението е, че евентуално може да се работи с други доставчици, с посредници, и т.е. държавата да няма чак такова влияние и контрол върху този процес. Но тъй като България, разбира се, част от Европейския съюз и от НАТО, това едва ли ще бъде допуснато. Отделно дали можем без доставки на руски газ. В момента ние сме в чувствителен период и все още не можем, но можем силно да ги намалим. Но както казах, в един 5-годишен период ние може да ги минимизираме или въобще да ги изключим. Зависи как ще се движат процесите по изпълнение на проекти за плана за възстановяване и устойчивост. Предполагам, че ще има и друг тип финансиране за енергийно преструктуриране. Господин Жаров, каква трябва да бъде икономическата ни политика под натиска на тези кризи? Икономическата политика, разбира се, трябва да бъде насочена към дигитална и нисковъглеродна икономика, както напоследък е модерно да се казва. Т.е. икономика, която е базирана върху знанието, наука, емка, така че България да е все по-малко зависима от такъв тип проблеми. Той в бъдеще, разбира се, конвенционалната енергия заради въглеродния преход ще става все по-скъпа. Така че това наистина е някакъв сигнал, че ние трябва да тръгнем към сериозно преструктуриране. Също тук нещо, което към момента не се използва, другите държави го използват, е захранването на бита, сектора на бита, който е голям консуматор, със собствени енергийни източници. Например, примахването, занулямането на ДДС за възобновяеми енергийни източници за бита би дало сериозна възможност да бъде разтварена енергийната система, така че бизнеса да получава достатъчно количество енергия, а в същото време при бита също доставките да бъдат гарантирани и да бъдат на поносима цена. Например, това не е използвано. Има и други варианти, които не са използвани. И в следващите 5 години аз вярвам, че те ще се реализират и България ще намали силно зависимостта си. Прогнози колко може да поскъпне газа, след като имаме вече и Урсула фон дер Лайен, каза, че има решения, но това няма ли да ни струва по-скъпо? Според мен има, може би, около 2 или 3 типа решения.
но в диапазона между 15 и 30% измежду тези три алтернативи, да кажем, ще е поскъпването на газа, което не е малко. Иначе, както казах, аз не очаквам прекъсване на доставките. Там има различни варианти да бъдат гарантирани тези доставки. През Гърция, през Турция, Хърватска и Италия, съответно коридора и така нататък. Но поскъпването ще е между 15 и 30%. Добре, благодарим ви много за този разговор. Щерен Ножаров, икономически съветник на Българската стопанска камера в студиото на България сутрин.